Здравейте, казвам се Димитър Захариев. Най-вероятно с част от вас се познаваме от курсовете по Linux и Windows системна администрация, които водя към SoftUni. Аз ще бъда вашия лектор в рамките на курса DevOps Fundamentals, в който сме включили теми като оркестриране на контейнери, управление на конфигурацията, NoSQL бази от данни и мониторинг на системи. Част от инструментите, които ще разгледаме, включват Kubernetes, ElasticStack и инструментариума на HashiCorp. Програмата на курса е организирана така, че предполага наличие на известно количество опит и познания в тази дисциплина и в този смисъл курса е по-скоро подходящ за хора, които имат вече знания и искат да ги надградят или задълбочат. Ако програмата на курса ви се е сторила интересна, запишете се. Ще се радвам да се видим.